Рон, обаче аз като класически български мъж от форум ще кажа, много е хубаво, обаче ми е малко високичка на мене. О, екстра ми е. Идеално ми е. Затова няма да пътувам, но в крайна сметка размерът няма значение. Колеги, както сме си говорили често, макар че Холивуд се опитва да ни убеди, за съжаление, точно в обратното. Ето, дамите от панела сте гледали вторият сезон на Белият лотос и съм убеден, че си спомняте една сцена в началото на първият епизод, в който един от главните герои, гадняра, се разсъблече и една дама успя да види неговото мъжко достоинство, което потисна всички нас мъже на планетата. Е, оказа се, че това е протеза. Можем да си отдъхнем, но покрай тази история се зарових как в Холивуд снимат подобни интимни сцени, да изглеждат максимално убедителни и с извинение обаче има страшни идиотщини, които сега се надявам да ви се сторят любопитни. Започваме с тази така брилянтна актриса Оливия Колман, която е свикнала да играе всякакви кралици от Елизабет II в Короната, но тя спечели Оскар за тази роля на кралица Ан в черната комедия от 2018 Фаворитката. Там и партнира Ема Стоун, която в една от сцените, понеже приживе кралица Ан е била така доста палвата, Ема Стоун трябва да бръкне под фустата на кралица Ан, но там напипва нещо, което, цитирам, е гримьорска гъба. Даре, дори да знаеш, не ми обяснявай какво е това гримьорска гъба, но по троклята на Оливия Колман имал тази въпрос на гримьорска гъба. Друг филм, в който голотата много често присъства, е Вълкът от Уолстрийт. Една триъгълна такава. Малка и триъгълна. Така, нататък, Вълкът от Уолстрийт, освен в тази сцена, Марго Роби доста гинекологични кадри си спомняме с нея, но се оказва, че тя носи нещо, което тя нарича интимна перука и се оказва, че в продукция си има стаечка с всякакви модели на подобни интимни перуки, които също не искам да знам точно какво представляват. Ето, най-вероятно е бельо, което обличаш с телесен цвят и с изобразени полови органи. Предполагам, че може би, така, може би е нещо такова. Подобно. Тя каза, че можеш да влезеш вътре, има много модели, от които можеш да си избереш. Не режисьора да дойде ти го плясне и да каже, това ще облечеш. Да влезеш, Жори. В тази стаечка. Като гримьор. Само да кажа, Жори, това са те тениски, които станаха много популярни, прилеп, нали? Тук са нарисувани плочки, гърди, всичко. И ако ги виж малко от разстояние, едва ли не толкова достоверно изглеждат, като 3D, са едно е да се реално. По същия начин най-вероятно е бельо, което се облича или майо цяло върху тялото, имитира с телесен цвят, върху което са изобразени всички полови органи. Предполагам, че нещо при мъжете вече не знам. Да, не знам дали си спомняте. 3D ефект трябва да има там. Не знам дали спомняте един филм с Марк Олбърг от 97-ма, Boogie Nights, в който той играеше порно актьор, където също доста впечатляващи физически данни демонстрира, но се оказа, че това също е било протеза, но по-любопитното е, че 26 години по-късно той си пази въпросната протеза, заключена в някакво чекмедже, защото децата му са много любопитни. Аз поне никога не бих искал да бъда такъв разговор с моето дете. Ако ми се наложи, чакай, че аз съм си ги записал. Те много павовници. Дакота Джонсън, разбира се, няма как да пропуснем 50 нюанса сиво. Оказва се, че нейното бельо е било залепено за тялото и с някаква субстанция, подобна на лепило, за да може Джейми Дорнан да ни го свали от страст в моменти, в които снимат, за да може да не падне някакво като лепило такова. Секунда има полепено. Просейд си казва лепилото. Специалиста, виж как знае. И за какво се използва? Залепва си залепи. Залепва си се и седи като фуга, за да, как да кажа, да изравни прехода между бельото и кожата. Аха. И последната история, която искам да ви разкажа, за нейния крайен партньор, когато споменах, Джейми Дорнан, който пък имал някаква като турбичка за своят мъжки атрибут. Знам, че чорап са се използвали в по-примитивните години на Холивуд. На рок-н-рола. Да, но аз искам някой път да присъствам на подобна сцена, само за да видя колко нееротично всъщност се снима. Тя пред екрана каква магия изглежда. Наистина пред екрана изглежда голяма магия, но в действителност, за да се подготви за такава сцена, наистина се изискват много такива чисто рутинни неща, които убиват всякаква страст, повярвай ми. И да, мога да разкажа нещо пикантно, но сега не съм сигурен дали в сутрешния филм. Пикантно ли е сега? Ами не, просто снимахме един филм, който се развиваше в епоха назад във времето. Някъде около 20-те години на миналия век. И трябваше да се снима в еротичен клуб, такъв за доставяне на удоволствия. Да. И вътре трябваше да има проститутки. И тези проститутки трябваше да бъдат голи. Сега, тогава не е била известна епилацията, оттам нататък вече се сещате, тъй като в наше време всички повечето дами са епилирани и се налагаше да се залепват перуки. Да.
интимни перуки. Но аз да ви кажа, смятам, така това любопитно, много любопитно прозвуча за така наречени, аз би го нарекла реквизит за интимни секс сцени. И е по-добре да е така, въпреки че се убива еротиката, и по-добре актьорите да са наясно с това, което става, защото всички знаем случаи, споменавали с друго, но пак ще спомена с последно танго в Париж и Мария Шнайдер, която не е била предупредена от Бертолучи, както и от Марлон Брандо за сцената с аналното изнасилване, използването на масло и така нататък. Вследствие на това тя се пропива, полудява, до края на живота си не говори с Бертолучи и това унижение, което тя изживява, тъй като въобще не е знаела какво ще се случи в онази прословута сцена. Да, Дарко, да, гледай сега какво противоречие. Искам да кажеш, Криси, че това е станало наистина, така ли? Да. Ами винаги, когато чета за този филм, никога не мога да разбера дали е станало наистина или просто тя е била унизена до някъде. Не мога да разбера. Но така или иначе, това е голям кошмар. Даже Бертолучи в някакви беше получил условна присъда. Той без да знае дори, че има условна присъда за това. Отива в общината, за да си по някакъв въпрос документален и разбира, че има условна присъда. Било е голям скандал тогава. Шарън Стоун също за тази прословута сцена. Аз се сещам за един филм с Жерар Депардио и с тази италианка Орнела Мути. Орнела, да, която той се разхожда през цялото време DBD с гол. Не знам дали са използвали някои такива средства, защото е толкова чикачик всичко, че... Предполага, може и дублери да се използват, има и дублери, ако не искаш въобще да ги... Най-вероятно да спрем с киното, въпреки че винаги ще вълнува всичко, което се случва отвъд това, което виждаме на екран. Все пак е някаква форма на магия. Но спираме от тук, за да видим една реклама. Днес на гости, нека припомня пак, ще ни бъде Вероника, ще се чуем, ще си говорим с нея. Тя излезе от Hell's Kitchen с нощи и идва Мишо Кунчев. Чакам го с нетърпение. Освен това отиваме пред Народния театър след малко. Дали ще разбереш защо? На фонтаните? Ще ти кажа, ще говорим за един легендарен актьор, когато не знам някой може ли да не го харесва. О, знам. Апостол Каран. Да.